Участваха в конкурса за най-добро домашно вино в Куклен. Кои са наградените винари, вижте в следващия репортаж. Всяка година интересът към конкурса за най-добро домашно вино в Куклен нараства. Доста проби имахме тази година, над 50 проби. Нещо така, което много приятно ни изненада. Сомелиерите, които оценяваха вината, казаха, че всяка следваща година качеството на домашните вина се подобрява, че хората все повече четат, все повече влизат в изкуство на правенето на вино. Отново имаме награди за бели вина, за розета имаме доста добри тази година също, за червени вина, разбира се, най-важното вино сред всички, и специална награда за пелин, тъй като имаше много хубави пелини тази година и се произнесоха сомелиерите, че са наистина професионално направени. При нас винаги са се произвеждали малки количества вина, си ги кажем бутикови вина. Естествено, всеки си обича неговото домашно вино, виното с което е свикнал. Така че ние се радваме наистина на все повече млади хора, които се занимават с това, засаждат се и нови масиви, така че виното си остава важна част от живота на кукленци. Професионална дегустационна комисия оцени качествата на 27 червени вина, 15 бели, 7 вина розе и 2 пелин, участващи в конкурса за най-добро домашно вино от реколта 2023 година, организиран от община Куклен. Първенците в конкурса бяха наградени на специална церемония. Класирането при червените вина е следното. Първо място Костадин Колев със сорт Сира, второ място Тодор Вълчев със сорт Мерло и Малбек, трето място за Мехмед Бушнак сорт Пети Вердо. Класирането при белите вина е следното. Първо място Георги Бараболов със сорт Тамянка, второто място е за Костадин Павлов със сорт Траминер и трето място за Костадин Павлов със сорт Мускат. На първо място при вино розе се класира Мехмед Бушнак със сорт Рубин. След него на второ място отново със сорт Рубин е Тодор Вълчев. Третото място е за Димитър Павлов с Памит и Рубин. За първи път се дава и специална награда за пелин на Кирил Балабанов, Мускат от Онел наложен пелин, с 54 билки и 24 плода. Наградата за първо място е 50 литрово буре, за второ място оригинална етажерка за вино, а за третото място рефрактомер за хромер. Честито на победителите! Най-малките футболисти от школата на футболен клуб Асановец вече бележат успехи на различни